Не прави хубаво си. Ето тук е едната. Да. Тук е другата. Пътечка и хоп. Ами те зимата, даже и да ги запуши. Тук има трета. То животното, знаеш ли какво? Като излезе много лесно може да отрови снега даже, да го махне. Да. Тука. Не знам. Ето още една дупка. Има. Много Те си имат цяла такава underground мрежа. Жалко за това време, че може би не е заради това, че е скоро 4 часа, заради това, че вали. Ето и взема, да. Еми нещо много вали, да. Да бе, много заваляна трябва. И те го даваха. Да, защото се притеснявам, какво се злака нагоре в този заспад. Еми, разбирам те. Разбирам те. Ами, какво да направим? Еми нищо. Какво е? Чух вкъщи ще легна малко. Тук ще не се чувства много умрен. Аз съм забелязал тук като дойда няма смисъл от много страна. Виж каране пак си бава. Чувам се. Сега обаче почва да излизат тия си. Чува. Да, ние тук ще винаги. Underground места. На галерия.